Поздрав се, дечки, добро в този канал на най-тарния. Днеска, дечки, как ще гледате по-наслед, ги отговарям. Днеска ги отговарям, а оно ще оставих на стори, как ще знаете за Калжика, не е Жика без, ще обрута Лекс ми изкопира. После, и аз го ставих филм, после един сад или колко беше и он ставих. Няма ръска. Се забавам, субскрайбнете се, ако не сте кай него, оно мала шала. Така да денска, т.е. трябва да започнем с читане, да видим. Иначе денска снимам надвор, пишете му коментар как ви е с добър квалитет от надвор. И гледай сега да продължим ваква видео да снимам надвор, така да лайкнем да го видя. Одим! Така да лайкнем да го видя. Одим! Първото, Маркез ЙТ. Жика не е Жика без, Жика армия. Точно така, без моята армия никъде. Потоа, Ема Петърска. Без най-яката армия, точно така. Защото ускоро ке стане още по-яка. 1К се ближат. Одиме далее. Мириана, алкохол, точно така. И поздрав от тебе. Без алкохол няма шанс. Значи може без... не знам, без вода, ама без алкохол няма шанс. Жика Арми, без ията, па тоя е тоя, тоя е тоя. Аз без ията... Няма нас не само за снимане и за гледане. Ако не гледам ията, не... Ако не гледам Ютуб, не бил. Значи може да не отворим Инстаграм. Ако не отворим Ютуб, няма шанс. Ама долна църта М8, без лаки. Па до негде така е, бидейки с лаки нон-стоп се дружиме, се заебаваме и он. Да, до негде е така. Азарлинов 07, Инстаграм, ята, женски пари. Инстаграм, да, Ютуб, да, женски и пари. Зорица панала 200, хъм, без ята и ако може пост. Точно така, без Ютуб си то го мислите, значи се много ясно. И всеко дека може поздрав, поздрав от тебе, Зорица. Б. Стефановски 78. Телефон, значи телефон, овде имате две, къде ще се поправил. Добро, точно може да се каже, без телефон не можем. Следен лак, ята 27, без Декси Бодаайбо. Точно така, това е моя фора. Декси Бодаайбо, значи това е моя фора и оно. И аз първи я измислив, али гледам сега, сите я изговарят, така да се знае, че е фора, ама. Оно. Виктор Николовски, ооо, най-големият цар, дали планираш да се другираш и защо? Не планирам да се другирам и не планирам едностално. Алена цар, така да поздрав за него. Стоянчо Стоянов, без Ютуб, точно така и поздрав до тебе, значи без Ютуб нема шанси, кажем. Перек 26, без да утне буква, пост от Перек. Хе, точно така, значи обича на бързина читам и всеко ще утвам буква и затова. Лаза Поп Димитров, хей, па, оно, е много, така да, не. Биг Бос Николовски, брат от Никикс, без лаки, па, да, кажем. Ставре, оу, Ставре Склад, па, кай си ти. Жиказ, поз, Ставре Склад, поздрав до твоят Ставре Склад и, оно, се най-добро. И до тебе и до твоят склад. Сарланджиев 23, влогови и Ютуб. Точно така, без влогови не баш, защото не съм много по влоговите. Сега почвам пак да снимам моно баш влогови. Али не съм баш много по влоговите, али Ютуб кажа. Петър Стамков 24, без Ютуб. Да, ситим шилата без Ютуб, защото знаете. Знаете. Така да, то би било това. Само не знам дали има още. Да, още едно. Ана М8 без женска. Па, не баш. Така да, то е било това да видео, знам дека вас ви се допадна, ако е така лайкнете, шерните, субскрайбнете, нека извинем в наредното видео, се вличаме до 1К, така да, споделяте го в видео на Инстаграм или било дека за да дойдем до тия 1К, нека извинем в наредно видео, поздрав!